най-смешните, то най-якия комедиант в Македония. Кажи някакъв виц да им такова. Македонските вици. Да. Ами, той китаец е продал душата си на дявола. И след една седмица дявола му я връща, защото се развалила. Добре, ти някакъв виж им кажеш. Момчета страхотни са, аз не знам дали защо има нужда от мен в момента. Да ви представим все пак и на зрителите, кои сте вие. Най-добрите български стендъп комедианти Иван Кирков и Васил Ножаров. По средата е най-добрият македонски стендъп комедиант Никола Тодоровски. Как сте, момчета? Хайде, настанявайте се тук при нас, да седем да си поговорим, да ми разкажете сега, що е този стендъп комеди, от кога се занимавате, как се срещнахте, как се запознахте. Кой да разкаже? Значи македонец е най-старо куче, давайте. Аз ли? Да, кажи им какво е стендъп комеди. Ами стендъп комеди е такова един известен жанр в света, дето е, нали, става въпрос за много смешно шоу. По принцип трябва да си смешен, няма значение за какво говориш, важно е да си смешен, което не е лесна работа. Аз мисля, че даже това е най-трудното. Много е лесно да разплачеш някого, но да го разсмееш е изключително трудно. Сега, ако ни кажеш в момента, дайте, бъдете смешни, кажете ми, направо нищо няма стая. Няма, обещала съм ви още в гримьорната, като си говорихме преди предаването, ви обещах да не... Няма това изречение. Исках само да те питам, там обаждат ли се от време на време по телефона? Ако се обадят, ще ходиш ли? Не, Никола чака обаждането, затова... Чака, роуминга му е много скъп и ако може да... Ще те пуснем за един бърз разговор след малко. Кажете сега, как започнахте да се занимавате с стендъп комеди? От кога се занимавате? Ние сме от 2 години с Васил. Малко по-малко. Да не преувеличаваме. Нека да преувеличаваме. Добре, значи 20-27 години вече се занимаваме с това нещо. Започнахме едно време още... Той беше на 3,5. На 3,5 бяхме на Бузлуджа там на един събор, много се смяхме тогава и от тогава започнахме. От година и половина се занимаваме, 2 години, айде да го закръглим. Как решихте? Защо стендъп комеди? Що е много готино. Много гледам, аз гледам много американски и британски в интернет, има страхотни. Гледам македонските са направо се разцепвам от смех. Защото съм му на гости за това. Най-старите са македонските, от преди 3000 години македонските. Александър Македонски. Ние сме първи във всичко. Вие сте първи във всичко и обичате винаги да си присвоявате всички постижения и известни личности. Защо сте такива? Я кажи, то не беше на Майкъл Джексън, прабаба му е, или правил македонец, онзи, който, как се казваше, ето скочи от ръба на космоса, Баумгартен. Той Батман е македонец. Не знам, как така всички са македонци? Сега кажи. Знам, някакви мъже македонски са се разкарвали света и се правили това, де трябва да се прави. Абе, само да те питам, Волен Сидоров, вашата телевизия гледа ли я? Не знам. Защото македонци като вкарваме да не... После си имаме проблеми. Искам да оставим политиката на страна и заобщо да не говорим. Ние с него, говорим само за вас. С него знаеш какво казваме? Мотото е България и Македония. Политиката ни разделя, но хуморът ни обединява. Точно така. Добре, и как започна всичко? Вие гледате стендъп комедия американска по интернет и къде беше първото ви участие? Как се случи това нещо? Как се запознахте вие двамата? Значи запознахме се, беше много романтично. Аз го поканих на среща, подарих му цвете. Не беше. Добре, окей, не беше точно така. В един бар, който се взриви, в смисъл взривиха го заради нас. Бара казаха, че твърде успешни сме и много готино се получава там. Точно срещу Руската църква имаше една страхотна експлозия, в този бар започна. Моят дебют беше около Нова година, малко след Нова година, много импровизирано. Стана буквално за 4 дни трябваше да се подготвя. Мисля, реших, че е Нова година, че трябва нещо да променя в живота си, да почна да се занимавам с нещо, което наистина ми доставя удоволствие. И реших да се пробвам, просто спонтанно отворих, потърсих в интернет, намерих хората, които се занимаваха с това нещо, свързах се с тях и буквално няколко дни по-късно ми се обадиха, казаха, можеш ли да се подготвиш за 3 дни. И аз не знаех, че не мога да се подготвя, въпреки това отговорих, че мога, за да се мотивирам качество. И се случи просто. Смяха ми се хората и почнах да се занимавам. Моята история е по-кратка. Аз гледах, хареса ми, казах си, това и аз ще сигурно го мога. Чукнах в интернет, намерих ги, отидах и си започнах. И така. Ти как започна, човек? Ами аз започнах един след обед някъде към 4 без 15. Нямах какво да правя. Актьор съм по професия. Вие не сте? Не. Иначе завърших тук преди 10 години в София, актьорско майсторство, да. В театрален колеж Любен Гройс. Още от тогава исках да се занимавам, но все нещо не ми оставаше много време. Нали? Работихме някакви представления. След това се върнах в Охрид
след училището тук се върнах в Охрид и там започнах и съм един от първите в Македония, дето се занимаваме с Тъй това. като ти си актьор, кажи ми колко е тънка границата между стендъп комеди и самата театрална постановка? Театралната постановка винаги, нали, играем някакви роли. Дето трябва, всичко е написано, всичко е такова, трябва да бъде точно, играеш обикновено с партньори. В стендъп не е така. В стендъп има първо, значи, в стендъп материала трябва да е личен материал, трябва да са някакви теми, дето ме засягат първоначално на мен, след това и зрителите. Така че друга е връзката с публиката. Трябва да има химия с публиката, иначе ако не няма става. химия с публиката, какво става? Какво става, ако публиката седи, гледа тъпо и не се смее? Плача. Аз плача. Като не се смее публиката, аз се Това скривам влияе ли отзад ви? зад Случва ли ви се сцената и публиката плача. да Случвало видите, се. че тя не се смее и вие Случва се, какво да. правите? И това е най-тежкото в професията. Стискаш зъби и продължаваш. Изкарваш по-смешните майтапи, надяваш се да ги изпечелиш в някакъв момент. И ако караш няма до края. реакция, Ако отново? няма реакция, А Плачеш, случвало ли ви се така- да забравите? Вие предполагам, че си пишете нещо като, нали, сценарий на преди шоу програмата. Случвало ли ви се да забравите, примерно? Какво сега съм Импровизация. тръгнал да разказвам? импровизация. Караш каквото дойде. Половината ми е забравена и какво да разкажа хора, но това какво ще е интересно да чуеш сега. И така. Винаги имаме бекап вариант, като забравиш нещо, почваш като че ли се сещаш и публиката разбира, че това е смешката, така че минава. А извън стендъп комедията, занимавате ли се с нещо друго? Само с това ли се изхранвате? Не, аз бях преди покер играч, сега съм пенсионер и... Пенсионер? Да. А, така ти на колко си години, че си Пенсионер пенсионер? на Какъв 30. млад пенсионер на 30? Пенсионер на 30, аз така го И ти, наричам. понеже ти беше скучно и викаш, една стендъп Да, комедия да пробвам. стендъп комедия, да. А ти? Аз съм в IT сферата. То се В вижда. IT сферата. Да. Ето всички хора са ви нарочили, че хората в IT сферата са най-скучните, изобщо няма чувство за хумор. Моя най-добър приятел да не ме гледа в момента, защото той е програмист и после ще ми се кара. Ти колко най-добри приятели имаш? Отдеве каза, че... много. Значи то е малко спорно. Значи или съм много лош стендъп комик, или съм много лош IT специалист. Не знам кое от двете, хората ще кажат. А ти? Ами аз, както казах, съм актьор в театъра, работя това също имам предаване в Македония по една национална телевизия. Предаване? Комедийно е, Разкажи да, ни за много него смешно. сега. Такова, това значи основата на предаването е стендъп комедия, но не е точно с публика в студио. Записваме го предварително и е добро предаване, публиката го харесва. Само стендъп комедия нямаш, както сега тук гости. Ами не, само стендъп комедия, избирам си темите и така, добре е, че полицаите, като се разкарвам с колата по разни градове в Македония, ме познават и минавам по-лесно. Това понякога си е нож за острията, защото Ами понякога сега. пък точно това може да не помогне с полицайите. Кажете ми сега как си пишете този сценарий, как се подготвяте за шоу, в смисъл, как подбирате темите. Знам, че в Америка много популярно да се говори за политика, за расизъм, такива теми. Всеки различен, всеки си има свой индивидуален... При стендъп комедията най-важното е да имаш твоята индивидуалност. Значи няма формула. Ето и той и Никола каза, че е много важно да е личностно. Иначе ще ходи човек да гледа някакви готови представления с професионални актьори. Но тук тъкмо обратното. Даже аз исках да кажа, че понякога е предимство да не си актьор, защото изкарваш още повече лично от себе си. И ти играеш себе си, играеш Точно за ролята, стендъп която си. е предимство да не си актьор. Да не си актьор. В Македония има хора, дето също са актьори и аз съм го усетил също така. Трябва да свикнеш да не ти е всичко научено, защото при актьорите е горе-долу така. Трябва да е всичко точно, предварителна подготовка голяма и това. Това бара нещо друго. Представлението е готово, когато е готово. Като свърши, значи докато не свърши стендъп шоуто. И какви истории разказвате? Какво ви се е случило през деня или примерно? Изобщо включвате ли политика и такива теми, които са по-сериозни? И целта на стендъп комедията просто да забавлява ли е или все пак да остави някакво послание и да се направят Пак е някакви различно. по-дълбоки? Колегата си има Аз много специфичен. избягам да говоря за политика, първо защото няма как
да подобрят това, което хората правят в момента на политическата сцена в България. В смисъл, те са достатъчно добри, достатъчно добра комедия правят, не е нужно аз да се допълнително се занимавам с тях. Затова съм ги оставил те да си работят отделно.